Добър ден! Казвам се Антонио Ангелов, дами и господа. Казвам се Антонио Ангелов и днес ще видите как се иска цигара с ето тази, извинете за момент, с ето тази свинщина на главата. Моля, последвайте ме. Отиваме да искаме цигара. Поставя апаратора. Точно, ясно! Давайте. Скинхед номер 1. Брутички. Ето това ще прави, дами и господа, ако не мислите, че не мислите, аз съм човека за всичко.